От длъжност на Доналд Тръмп, всички проистичащи от това заявки и последици. В студиото журналиста и заместник главен редактор на Дневник Петър Карабоев и журналиста Владислав Апостолов. Здравейте, господа, добро утро. Добро. Здравейте. От речта на Тръмп, речта на най-влиятелният човек в свободния свят, както биха казали няколко използва стари категории, винаги тя, освен традиция, излъчва и ценни послания. Вие какво видяхте повече в нея? Повече адресиране на вътрешно-политическите американски битки или повече връщане към американската изключителност или уникалност? Как смятате? Двете неща бяха заедно упаковани. Само едно нещо. Може ли да уточним господин Апостолов в качество на какъв е тук? Защото аз съм заместник главен, той доколкото знам е известен като гост на Петър Волгин, на Карбовски напоследък. БНР публикува негови текстове, но пише ние не стоим за тях. Рязко започвате. Представи го да като журналист, ако не тук. чухте. Като журналист го представих. Окей, добре. Щом за вас журналист, добре. Кой дава... Вие нормален ли сте, извинявам се? Прегледали ли сте се скоро? Пили ли сте си хапчета? Така ли се започва разговор? За това говорим, нали? Това ли... Ма не, извинявам се. Това сериозно ли е? Аз говоря с факти, господин Апостолов. Какви факти, господин Мак Пепи, както ви казват, заради хилядите ви изгрешени прогнози? Чувствам се неудобно. Честно ви казвам. Само секунда, мога ли да направя едно уточнение, което струва ми се важно за нашите зрители. Господин Карабоев, вие знаете с кого сте поканен. И честно казвам, съм очудена от тази ваша реакция. Аз съм очудена от избора на продуцентите ви, честно казано. И ето виждате, аз най-възпитано попитах най-нормален въпрос. Аз мисля, че водещите трябва да кажат колко възпитано беше това, господин. Ние имаме право да каним гости, които считаме за важни. Това е наша редакционна независимост и решение. Ваше решение дали да откажете или да приемете. Аз благодаря, че приехте поканата. Ние с удоволствие искаме да проведем този разговор. И сега това, което се случва... Нямам нищо против. Вината е изцяло на другия. Да. Нека да влезем в разговора вече, предлагам. Може ли? Това не е между мен и вас, просто искам зрителите да са наясно и да видят с кого се води разговора тук и как ще изглежда разговора. Мисля, че го изяснихме. Изяснихме ли го? Мисля, че го изяснихме. Да. Който има нещо между ушите си, разбра за какво става дума. За разлика от вас, който очевидно нямате нищо между ушите си. Да започнем разговора, предложихме. И вие оставете, заровете томахавките, както се казва. И двамата сте приели. Аз не съм вадил томахавка, аз попитах. Аз мисля, че това е абсолютно обида за БНТ поведението на тази фигура. Нека това ние да го отсъдим. И двамата сте приели да седнете един с друг. И двамата сте приели мъжки тази покана. Аз дори не знаех за кой човек става въпрос, честно казано. Не ме интересува с кой ще гостува. Той ни попита, господин Карабоев ни пита. Това също трябва да стане ясно на зрителите. Питайте с кой сядате. Опитен човек. Аз разчитам, че БНТ няма да ме сложат с Байганю или с Динко или с Пепи. Искате ли да говорим за Тръмп? Да, аз съм готов да говоря. Аз отговор не получих, чух дъжд от нападки, но да, окей, зрителите казах, че Вие чухте дъжд от нападки, след като обвинихте БНТ, че са поканили човек. Никога не съм обвинил, попитах в качество на какъв сте. А вие чакате, вие гестапо ли сте? Вие правите разпит в момента ли? Вие отново сте някакъв доносник. В качеството си на какъв вие държите сметка Българската национална телевизия, кой кани да обсъжда Доналд Тръмп? Неуважаеми господине, вие нормален ли сте? Това е абсолютно неадекватно поведение. Трети път казвам, вие или чувате неща, които... разпит ли водите? Или чувате неща, които ви се иска да чуете, или не сте внимавали в разговора. Аз попитах да ми уточните в качеството на какъв сте тук. От правото, с какво право? С право, че аз съм седнал да разговарям с някого и искам да знам с кого говоря. Добре, ако имаме взаимно уважение към авторитета на един друг, ние ви уважаваме вас като журналисти. Ако и вие уважавате нас, ние сме преценили, че и двамата ви каним, благодаря. Преценили сме, каним го като журналист. Нямаше да дойда, ако не ви уважавах, да. И ще подпиша, че го представяме като журналист, както го казах. А вие сте заместник главен редактор на уважавана медия. Сега. Не държа да ми давате допълнение каква медия, просто попитах в качество на какъв е той. За трети път ще започне разговора за Тръмп, който, между другото, Тръмп много държи на свободата на словото, нали? Така говорим много често. Така казва, да. Много иска да се чува всичко в американските медии. И ще попитам отново в речта му, вие видяхте повече американска изключителност и уникалност или повече адресиране на вътрешно-политическите битки в американската държава? Заповядайте. Мисля, че е пределно ясно човека ръководи движение, което се нарича да направим Америка велика отново. Всички аргументи, които стоят зад близо 80 указа, които той подписа тази нощ, са точно това нещо. Аз го правя единствено в интересите на американския народ и за да бъде Америка велика отново. Няма никакъв спор, че той е избран от американци, пред тях се отчита и го прави за интересите на Съединените американски щати. Това как другите държави ще се отнасят с него е друг въпрос. Вие не ми задавате този въпрос. Аз ви казвам, че той е американски президент и е длъжен да изпълнява волята на половината, малко над половината от американския народ, който го е избрал.
Да, някои от първите му решения вече са факт. Моля, колеги, подгответе и въпроса в анкетата ни временните резултати, защото това, което не чухме пък, или може би малко беше за Европа. Ние питаме нашите зрители дали се очаква да се промени курса в европейската политика по време на втория мандат на Доналд Тръмп и виждате едно категорично да от зрителите на деня започва. Ако решението на Доналд Тръмп е свързано с митата и по този начин тръгна той към Европа, как ще тръгне към Доналд Тръмп? Аз не мисля, че Европа има голям избор. За съжаление, в последните десетилетия нашия иначе толкова красив и велик континент се е поставил в тежка зависимост към Америка и в крайна сметка, освен някакви гневни декларации, срещи, разговори, видяхме Трюдо какво направи предварително, още преди Тръмп да стъпи длъжност. Отиде много смело да му разкаже как стоят нещата с тарифите, да го убеди да не бъде толкова лош с Канада. И няколко ден по-късно го видяхме разреван да подава оставка и да си тръгва. За съжаление, може би нещо подобно може да се случи с Европа. Европа сама се постави в позицията да бъде слаба. Самият Тръмп вчера, освен това, което очертахме като политики на американската изключителност в предварителния разговор, обясни и обяви, че голяма част от идеите, прокарвани от предишната администрация, за съжаление заразили Европа, такива като този зеленизъм, зелените сделки, той каза, това се приключва с това нещо. Сега въпросът е дали Европа ще може сама да излезе и да каже, и ние приключваме с това нещо, защото се деиндустриализираме, има изключително гигантски икономически проблеми, които се признават от всички мейнстрим медиа анализатори пред Европа и, за съжаление, не съм сигурен дали може с тази управленска класа, с този елит. Защото докато Доналд Тръмп вчера каза, приключвам с цялата лудост на тези diversity програми и започваме да оценяваме отново по талант и по постижения хората, Урсула фон дер Лайен се занимаваше с това да попълни квотите и да има достатъчно полов паритет в екипа на Европейската комисия, което е именно тази лудост, този бяс по Достоевски, който Тръмп вчера отхвърли пред целия свят. Така че Европа е в слаба позиция. Едно много важно уточнение. Това, което господин Апостолов така решително каза, че се е случило, не се е случило още. Имаме укази. Президентските укази имат определена сила. Те действат примерно следващите 4 години, докато той е президент. Но освен това, има конгрес, който трябва да реши някакви неща. Има политики, които той започва да прави, за които конгреса трябва да му отпусне пари за бюджета. Бюджетът е изгласуван за новата година още миналата есен. Така че има доста стъпки, които трябва да се случат преди нещата, които Доналд Тръмп казва с абсолютно категоричен тон, да бъдат факт. Така беше в първия му мандат. Искам да видя какво ще се случи сега. Той примерно излага за митата. Той беше казал от първия ден веднага мита, след което малко преди това каза, всъщност ще проучим малко да видим работата, но да, мита ще има, може би ще има от 1 февруари за Мексико и Канада, окей, но ти каза първия ден. Но да кажем, че това е болест на политиците и те по принцип обичат да бягат след изборите в страни от това, което са обещали. Сега каза, митата са прекрасни, ще ни направят богати. В типично негов стил с бомбастично най-красивата дума тарифи, както казва нашия оранжев мултимилиардер приятел Доналд Тръмп. Не, вижте, това, което аз казах, не е нещо, което зависи от Конгреса да му отпусне пари. Това са пълни глупости. Той отмени програмите за diversity. Няма нужда Конгрес да му отпуска бюджет за това нещо. И той обяви, че цялата администрация, и това е подкрепено този път, за разлика от първия мандат, от абсолютния елит на Америка, защото всички шефове на гигантските технологични, мултинационални, трилионни конгломерати бяха там на крака и му ръкопляскаха. Така че този път имаме едно обединено консенсусно желание на американския елит да се отърве от тези глупости, които бяха промотирани включително една част от тези абсурдни медии, в които работи другия гост. Така че това е... този път има воля за промяна на абсурдния режим на многообразието, за да има многообразие, на квотните политики, на премахването на идеята, че най-талантливият трябва да получи работата. Дори и да е бял хетеросексуален мъж, а не транссексуална цветнокожа лесбийка или човек, който чете дневник. Това е проблема, който имам принос господин Апостолов. Но вие само се го изпросите, господин. Аз първо не ви знаех, щях да бъда толкова възпитан, но вие абсолютно се подиграхте с БНТ. Срам за вас, наистина. Абсолютно не... Трябва да си гледате записа и да се върнете обратно. Жалко поведение, господин. Жалко. Така. Две неща има от всичките тези укази, ако се фокусираме кое всъщност има значение. Първо оставим на страна това дали елита шепа милиардери, около $1 трилион капиталова оценка, които стояха зад него, го направиха президент. Не, избраха го най-обикновени американци, работещи, фермери,
работници по предприятия. Не го направиха тези милиардери президент, но бяха в залата. Две неща направиха впечатление от тези всичките укази. Не знам, защо господин Апостолов адски много иска да говори за дайвърситито, за трансджендъра. Аз иска да говоря най-вече за мексиканските картели. Това беше изключително интересна политика. За това, че да, мексиканските картели, той ги обяви за международните терористични организации. Вероятно ще стреля с ракети срещу тях. Фундаменталният проблем не са наркокартелите, а че в Америка има огромен пазар. Хората в Америка искат да ползват наркотици. Това е проблема и това им го казаха американците, но както и да е. Две основни неща се случиха и те са, едното е в енергетиката, което е свързано с връщане към изкопаемите горива, това, за което той говори, зелените политики, премахване на субсидии и помощи за електромобили, изобщо връщане към позволяване да се копае на места към досега, които не беше позволено и в океана, и в Аляска и така нататък, с много сериозни последици, които ще дадат предимство заради ефтина енергия на американския бизнес. В Европа ще бъде в пъти по-скъпа енергията и нейната конкурентност ще бъде под още по-голям въпрос. И второто нещо е, разбира се, имиграцията. Това е нещото, с което той спечели изборите, високите цени, инфлацията и имигрантите. Това са двете неща, които той активира. Останалото в момента е гарнитура. И затова някакси изгубихме си времето да приказваме за гарнитурата. Започнах ли именно с това? Само, че много по-събрано с зелената лудо, зелената сделка и как отново се връща политиката на Тръмп, описана на английски като drill, baby, drill. И как Европа се е поставила... Не го ли казаха същото нещо, само че беше казано с много повече празни думи и се изгуби допълнително време. Естествено, имиграцията, разбира се, трябва да кажем, че по време на мандата на Байден, според консервативни изчисления, над 10 милиона човека са преминали през напълно отворената южна граница на Америка. Страшно много престъпление, трафик, нарушаване на социалната кохезия в толкова много общности в Америка и толкова много ужасяващи истории за начина, по който тази безконтролна масова миграция на напълно непроверени хора, голяма някаква част, нека да е минимална, с така криминогенен генезис, разбърква живота на обикновените американци. И разбира се, че обикновените американци избраха Тръмп. Това, което аз исках да кажа за елита е, че този път голяма част от свръхелита на Америка одобрява политиките, които Тръмп насочва, а те естествено са свързани с това diversity, защото, вижте, когато това не е просто дайте да говорим за трансджендери. Когато политиката ти е да не наемаш по талант, а по квота, и това го пренесеш не в университет или в някоя малумна медия, а го направиш в самолетостроенето, например, или пилотите на самолети не са достатъчно квалифицирани и самолета падне заради diversity, това е съвсем тук няма да мнение, квотите нарушават ефективността. Може ли също към трансджендерите? Може ли за финал да обсъдим следния въпрос? И към Донald, един по един. На коя ера бихте оприличили това, което се задава? Трудно се сравняват ерите, но с кой президент, с кой друг президент? Например, Джордж Буш старши, давам, например, един жокер, защото тогава имаме президент, който трябва да навигира много сложна международна обстановка, непозната до сега. Коя ера на американската политика започва сега на база тези заявки на Доналд Тръмп? Първо господин Карабъл, за финал господин Апостолов. Всички паралели с миналото са изключително опасни и могат да ни доведат само до някъде. Аз да си подбера някакви критерии и аргументи, господин Апостолов ще си избере други аргументи и неговите ще бъдат също валидни. Позорът на миналото общо взето е грешна посока, но това, което можем да кажем като тенденции, като вижда нарисувано, да се каже точките, като ги съединим се вижда картина, Америка се затваря отново в себе си. Той каза, ние ще станем силни, когато спрем да си разпространяваме, да си разпръскваме ресурсите в ненужни съюзи. За отбраната, забележете, той каза, това нещо трябва да го разкодираме, да видим. Той каза, ще бъдем с най-силната армия и ще бъдем силни не само с войните, които печелим, но и които не сме почнали. Америка е уморена от войни, факт, от много дълги войни и ще се държат по съвършено начин, който абсолютно на тях им изнася. Парижко споразумение, гледайте си работата, затопли се планетата, ние искаме да сме добре. СЗО и само да довърша. Единствената разлика е в случая, че Америка става като останалите, но Доналд Тръмп може да каже, и ние сме като вас, няма никакви маски повече, така ни е приятно, но имаме предимство, че сме най-голямата армия и най-голямата икономика.
И ние може да бъдем лоши като вас, но сега ще видим кой е по-лош. Господин Апостолов, изречение, моля ви, че влизаме. Исторически паралел, разбира се, с любимия на самия Тръмп Андрю Джаксън, с Теодор Рузвелт, който той вчера споменава в речта си. А ако говорим за римуване на историята, слабото президентство завършило само с един мандат на Джимми Картър и завършило тогава с триумфа на Роналд Рейган. Между другото, неговата инаугурация е също на затворени врати. Паралел с заложниците. Роналд Рейган освобождава заложниците, сделката на Тръмп с заложниците и това, което се случва след слабия мандат на Джимми Картър. Демократите не виждат власт в продължение на 3 мандата. Това са двата мандата на Рейган. Един е вече също слаб мандат на Джордж Буш, баща, между другото. Така че в идеалния вариант за тези републиканци е последния мандат на Тръмп. Той няма право на преизбиране след това. Разбира се, ако не стане някаква империя. И 2 мандата на Джей Ди Ванс евентуално. Това е историческия паралел. Траекторията Картър, Рейган, Буш. Благодарим ви. Време за новини.